За да изглеждат и вашите настилки по този начин, трябва да си напишете домашното. Тоест, трябва да направите основата за настилките по правилния начин. Трябва да изкопаете поне 50-60 см. След като сте изкопали алеите, както са ви казали, запълването става на няколко етапа с различни по големина трошени камъни и то на няколко слоя. Първият слой е с дебелина 20-30 см. Отиди на videobrain.tv и гледай без прекъсвания. Последният слой преди полагането на бетоновата настилка е дебел между 4 и 6 см. Това е така наречената сипица. Това е. За здрави и красиви пътеки, освен красиви павета, ви трябва и стабилна основа с осигурено отводняване. Да знаеш как, ти показва полезни съвети за ремонти и работа с инструменти.